Здравейте! Намираме се в Долни Чифлик, пред училището Василевски. Аз съм Катито и днес съм журналист на терен. Схемата, която е тук, Долния Чифлик. Първото има джип с номер зачетнат гласовете за 21, който непрекъснато влиза и комуникира с хората в офиса на ГЕРБ. Този човек обикали останалите села и всички секции в селото. За всичките се поздравя, влиза-злиза. Пред този училище, защо сме тук в момента, има 4 секции в коридора и в двора на училището има с документи обозначен човек на ГЕРБ, който проверява хората дали наистина отиват да гласуват, дали влизат и се проверява хората по списъци. Пред секция, къде бяхме, къде е офиса на ГЕРБ и в случая до него и на Възраждане, жената от ГЕРБ подава сигнал. Докато се придвижваме до секция, до училището Василевски, какво се случва? Идва патрулка с полицията, която ни проверява. Тази патрулка влиза преди нас, понеже получаваме сигнал от наш човек, който влиза вътре, че има нещо, което не е окей, че има влакчета, че има проверяващ човек, който поздравява всеки, води ги до секции и така нататък. Полицията влиза преди нас. Предупреждава хората в комисии, които изключително се почва да се държат отвратително с представител на партия Величи, който влиза вътре да провери случая. С мен като журналист. Оттам насетне полицията непрекъснато наблюдава нашите действия и хората, които били проверяващи, дали хората, които им платили или ги притиснали, отишли да гласуват, се пръснаха и останал само този човек, който има бележка като представител на ГЕРБ. Ние ще ви държим в течение, имаме заснето лице, имаме заснети документи и този човек ще си отговаря, понеже това води до агитация, да допроважда хората до секция, което е нарушение. Така че господина е от ГЕРБ, из представител на Роден на ГЕРБ. Обаче много странно е, че стои в двора и хората обикали, проверява дали влизат в секциите, най-вероятно по списъци, напред-назад, че всеки се проверява. И тук ми прилича малко на агитация и не малко, ама много и на проверка дали хората гласуват по списъци. Ето, постоянно се задържа в коридорите.